Скъпи приятели, след 3 месеца предстоят европейски избори. Избори за бъдещето на Европа. Всеки един от вас ще има много въпроси. И ние сме готови да отговорим на всеки един от тях. Партията на европейските социалисти отива на тези избори с мисия. Мисия да гарантираме на младите хора образование и работа. Мисия всяка майка да може да отглежда своите деца с бъдеще за тях. Мисия всеки работещ човек да получава достойно заплащане. Мисия за нормални условия за бизнес. С нашият общ кандидат Мартин Шулц, с нашият манифест, ние сме готови да изпълним. Заедно ще успеем.